Деница Гаджева разпуска с китайско бойно изкуство, което се казва Вин Чун. Това е Деница Гаджева, една от най-младите народни избранички в парламента, член на партия Атака. В свободното си време тя разпуска с китайското бойно изкуство Вин Чун. Започва да тренира малко преди изборите за национален парламент. Разказва, че това е най-сигурният начин за почивка след тежък работен ден. Затова се старае да посещава залата поне 5 пъти в седмицата. Спорта като цяло учи на много неща, специално бойните изкуства малко по-особени. Изграждате като характер, със сигурност. Учите да понякога се налага да пребориш себе си на моменти. И това е от голямо значение в политиката. Да се сдържаш, да се контролираш най-вече. Може би ключовата дума е контрол. Характерното е, че е много ефективен стил, няма никакви излишни движения, 100% ефективно. Опасно, особено ако не го практикувате и ако ви се наложи да се защитите. И ако не можете, тогава е опасно за вас наистина. Екипът ни сам се убеди, че стилът е много опасен. Всеки си дава сметка, че това е нещо сериозно, което правим и бихме могли да се нараним. Някога трябва да се обясняваш, че всъщност не те бият вкъщи, а си получил контузия. То не е контузия дори, просто някакво минимално нараняване от тренировка. Така че изпадаме в комични ситуации в някакво.